уважаеми телевизионни приятели! В първата част на този брой на фолклорна трапеза ще ви представим тази годишното виртуално издание на Национален фолклорен събор с мирис на теменуги. Ще проведем онлайн интервю с госпожа Стефка Антонова, секретар на Народно читалище Ахинора 2006, село Яврово. Във втората половина на днешната ни среща ще говорим за един от 12-те велики празници в календар на Православната църква – Успение на Пресвета Богородица, който се чества на 15 август. Но сега, както винаги, преди да навлезем в подробностите по днешните ни теми, стартираме с хубаво фолклорно изпълнение.
Днес фолклор на трапеза стартира с танца Свирец и Гралец, хореография Маргарита Дикова, музика Иван Кирчев. На сцената на Старопланински събор Балкан Фолк видяхме танцов ансамбъл Слънце от град Ихтиман. И така, след това танцово въведение, сега е време за обещаното онлайн интервю. Останете с нас! Уважаеми зрители, в следващите минути ще станете свидетели на нашето онлайн интервю с госпожа Стефка Антонова, секретар на Народно читалище Ахинора 2006, село Яворово. Поводът за нашата онлайн среща е проведеният от екипа на читалището Национален фолклорен събор с мирис на теменуги. Уточнявам още тук и сега, че фестивалът беше проведен виртуално, а съпътстващо събитие беше конкурса кулинарни изделия от ядливи цветя и цветове. Нямам търпение да науча повече за тези инициативи, затова поставям началото на днешното интервю. Здравейте, госпожо Антонова! Здравейте! Благодаря, че се съгласихте да разкажете на мен и нашите зрители за инициативите на читалището, което представяте. И така, кога и как се зароди идеята за фестивала с мирис на теменуги? Идеята за фестивала се възроди, може би, след юбилейния концерт на читалището през 2016 година, Ахинора и приятели. Тогава на една сцена събрахме много наши приятели от близо и далеч. И след приключването на този концерт ни дойде идеята, че можем да направим нещо, което всяка година да се случва в село Яворово и да събира фолклорни групи по цяла България. Като с течение на времето, вече не само фолклорни групи, имаме и групи за танци, обичаи, съборът се развива, което е чудесно. Тази година фестивалът се проведе онлайн, което е ясно за всички причините за това, но колко участници успяха да се включат? Можем да обобщим, че през тази година участниците са над 500. Имам предвид чисто физически хората, които онлайн се включиха на сцената на 4-тия национален фолклорен събор с мирис на теменуги, Яворово 2021. Иначе се включиха над 60 организации, читалища, клубове, като бяха изпяти 94 песни, съответно бяха изпълнени 19 танца и 5 обичая бяха пресъздадени. Има ли песни находки сред песните, с които се представиха участниците? Можем да откроим една песен, която на нашия събор до сега не беше звучала, а именно Кърши Тодоро Люляка. Тази песен я открояваме с това, че в нейния текст, мога да кажа част от текста, Кърши Тодоро Люляка, прави Тодоро Мостове. Тук ще си помогна с една кратка извадка от проучването, което сме решили да направим, а именно за мястото на цветята в българските народни песни. До сега в разработката ни присъстват мотиви като момината градина, момината китка, цветята като благословия, цветята като символ на красота и здраве, но те първо ще търсим мотива за цветята като мостова между хората, което е един доста интересен мотив и се надяваме, че в следващите издания на събора ще участват много нови песни, т.е. нови за нас, които може да разработим и да допълним съответно нашите проучвания. Всъщност това е идеята на събора. Той има цел. И тя е с текстовете на песните да направим проучване на тема мястото на цветята в българските народни песни. Едно от условията в нашия статут е всички участници да представят текстовете на своите песни. И съответно тази година условието беше да се представят с минимум една песен, посветена на цветята и красотата на българската природа. Съборът имаше ли състезателен характер?
Да, и тази година съборът имаше състезателен характер. Компетентно жури оцени участниците и вече имаме резултати. Нека сега да поставим акценти върху съпътстващата инициатива, а именно конкурса кулинарни изделия от ядливи цветя и цветове. Повиши ли се интереса към него? Доволни ли сте от участниците? Изключително много. Миналата година проведохме подобен кулинарен конкурс. Тогава идеята беше да се представят кулинарите с ястия в формата на цветя. Като интересни рецепти от миналата година мога да споделя чизкейк, детелина, имаше торта теменуга, имаше кошнички с цветя. Беше доста интересно и вкусно, защото можехме да опитаме, докато тази година се радваме само на красиви снимки в онлайн събитието във Фейсбук, което създадохме, в което има 32 публикувани рецепти от ядливи цветя и цветове. Казахте, че съборът има състезателен характер и съответно жури. Представете, моля, журиращата комисия. Журито е в състав народната певица и вокален педагог Дарина Славчева, хореографът Сяворовски Корен Тенко Минчев, етнологът Дарин Златина Чорева. Имаме жури и в кулинарния конкурс Диана Желева, която е дипломиран кулинар със собствен бизнес. И в втората съпътстваща инициатива на събора, а именно конкурс за детско стихотворение или есе на тема Цветята и красотата на българската природа, журира литературът и е член на Съюза на независимите български писатели, госпожа Пенка Иванова. Можете ли да откроите отделни рецепти, които са ви впечатлили? Имаше ли изненади? Като отделни рецепти, по-скоро мога да започна от наградените участници, за да стигнем до техните рецепти. Журито доста се затрудни, защото рецептите са различни. Ядливите цветя и цветове можем да ги разделим в два момента. Единия път в основата на приготвеното ястие, а от друга гледна точка и като декорация. Представени ни бяха доста рецепти, като мога да откроя групата, която получи специалната награда Цвете в буркан. Те ни изпратиха рецепта за сладко от розов цвят. Но, да кажем, че доста хора правят такова сладко. Но, забележете, изпратиха ни рецепта за желе от дивите менушки и сладко от люля. Нещо, което специално в нашия край не се е правило. За нас беше интересно да разгледаме и стъпките на процеса. Всички те са качени в Фейсбук събитието. Всеки може да ги види. Друго интересно, което можем да споменем, е кулинарната презентация, която е направил господин Цветан Желязков. Той ни представи кокосов план с карамелизиран кадаиф. Съответно, това кулинарно изкушение спечели наградата за най-добра презентация. А наградата за най-малък участник пък отива при Делчо Желевски, който се представи с цели 4 рецепти, една от които е кадаиф по-турски с индрише, което беше доста интересно. Мога да вметна, че имаше и доста аламинучи, като например паниран цвят от свирчовина или бялбъс, а също така и паниран цвят от акация. Не беше изненада, че имахме рецепти за лимонада от свирчовина и лимони, за чай от червена детелина, например. Друго, което можем да мъкнем като интересна рецепта, беше желето от дървесен бъз, или това е черния бъз, под формата на желе. Имаме участници с доста торти, с чизкейк, с захаросани теменушки, торта с теменушки.
Двуцветна торта с мус от шоколад, мус от малини, аранжирана с теменушки, както казахме. Единия път цветето е в основата на приготвянето, другия път като украса. Можем да кажем също така, че в рецептите се включва като акценти, можем да кажем, че има рецепти с сладко от глухарчета, например. Розов цвят, свирчовина, невен, детелина, акация, индрише, люлят, диви теменушки и здравец. Като в рецептата с здравец Хоби кулинарката е представила торта с цветовете и листенцата на здравеца. За тази година и фестивала, и кулинарният конкурс вече са факт. Имате ли вече идеи за следващите издания? Да, разбира се. Всяка година гледаме да развиваме събора, да има интересни новости, които да бъдат забавни не само за жителите на село Яворно, но и за всички гости на селото от цяла България. Имаме идея, например, до година или за последващото издание, като съпътстваща инициатива, да направим конкурс за, да речем, от приложни изкуства, да се използват, например, естествени материали за изработка на цветя, или пък конкурс за подреждане на цветя, или пък, да речем, може да се вмъкнат бродери с порални мотиви. Има доста жени, и не само жени, а и мъже в България, които бродират, така че що е време за напред, всичко може да се случи. Много интересни идеи имате. Пожелаваме ви успех и се надяваме да бъдем част и да проследим следващите издания. Благодаря ви за това интервю и пожелавам здраве на целия екип на читалище Ахинора и на певиците от вокална група Ахинора, която е сред редовните ни участници в музикални празници Еврофолк. Бъдете здрави и успех във всички предстоящи инициативи и до нови срещи! Благодарим отново за поканата. Бъдете здрави целият ви екип и продължавайте да творите български. Благодарим и ние! Thank you.
Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! 18-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 1 до 6 септември 2021 година в Царево и Китен, България. Подножието на Странджа планина и на брега на Черно море почерпете от живителната сила на народното творчество. Съборът е със състезателен характер и носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! И нека останем единни в каузата за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Днес в рубриката за находки в българската етнография ще ви разкажем за един от 12-те велики празници в календара на Православната църква – Успение на Пресвета Богородица. Чества се на 15 август. В този ден в църквите се отслужва тържествена литургия и се прави така нареченото въздигане на хляба. Народното наименование на празника е Голяма Богородица. На този ден празнуват жените с имената Мария, Марийка, Марияна. Бъдете честити всички вие! Следващото изпълнение е нашият музикален поздрав към вас! Богородица сламата става на жито, а след Богородица житото става на слама. Така старите българи са разделяли кърската работа, а именно до Голяма Богородица вършитбата трябва да е приключила. Някога на 15 август воловете се е захранвали с така нареченото спорниче. Полската билка се давала на животните за спорна работа и берекет. Народът ни вярва още, че ако на Голяма Богородица вали дъжд, ще има голямо плодородие. На този ден, 15 август, не бива да се работи нищо. Провеждат се родови срещи и народни веселия. С едно такова народно веселие, но пресъздадено сценично, следва да продължим и ние. Yeah.
На празника Голяма Богородица жените правят специални обредни хлябове, които задължително се освещават в църква. От тях се чупи и раздава за здраве. В същия ден се правят и курбани за живот, за здраве, за плодородна година, против премеждия и болести. На трапезата се слагат прясна питка, приготвена от новото брашно и украсена с орнаменти, пилешка каша, варено жито, царевица и тиква. Поднасят се и диня и грозде. От всички изброени ястия, днес в фолклорна трапеза ще ви покажем как в село Овчарци правят погача за Успение и Богородично. Рецептата е от фонда на предаването ни. Напомням ви, уважаеми зрители, че днес фолклорна трапеза е посветена на Голяма Богородица, празника, който честваме на 15 август. Днес снимаме как в село Овчарци се подготвят за този голям ден. Сега предстои да се замеси погачата за празника. С тази задача се зае моята събеседничка в следващите минути. Нека да се представите. Света Василева се казвам, от Овчарци съм на 67 години. Госпожо Василева, как се нарича питката, която ще месите, по какви празници, по какви поводи винаги се приготвяте? Винаги за хубави поводи я правиме, когато идват децата на гости, когато ходиме някъде на гости, ако ходиме на погачка на малко бебе, ако ходиме на кръщене, носиме я, но Богородица обязателно я носиме на 15 август. Наричате се наричаме за този ден? Наричаме си я за този ден. Къде я носите? Носиме я горе на черквата и имаше стари адети, които на една широка поляна всички по-такива жени като мене, вече възрастни, наредиме погачите и вече попа минава с ножа и реже по едно парченце и се раздава и курбана тогава и погачите всеки дава на познати, на близки. Раздава се за здраве. Да. Но винаги на Богородица погачата трябва да е осветена. А тези погачи, всяка жена различно ли я приготвя или си имате обичай? Различно. Всяка жена си различно омесва, различно си я поднася. Важното е да си е погача наречена за Богородица. А има ли състезателен елемент, коя ще е по-вкусна, коя е по-красива? Има, но понеже е много дълга трапезата и не може всичко да се оцени, да се види коя е най-хубава, коя е по... Нали? Но всеки се старае да направи нещо хубаво. Разбира се, за такъв повод всичко е хубаво. Да кажем първо продуктите, които вие ползвате. Това ще бъде вашата погача по ваша рецепта. Това ще бъде, да, моята погача. 1 кг брашно, едно пакетче мая от 30-40 грама, 3 яйца, като едното 4 яйца, впрочем, едното го оставям за намазване, една лъжица сол, 2 лъжици захар и 3 лъжици олио, половинка пресно млеко. Това... Всичко домашно. Да. Ими, кога, как има? Домашно млекото, нали? Това е. Замесва се не много твърдо тесто и вече там по желание си я прави кой както си намери за добре. Некой си я прави цяла, друг си я прави на парченца, трети си я прави разточена, кой както си обича, кой как си умее. Любопитна съм да видя как правите всичко по приготвянето на тази погача. Научете ни. С какво започваме? Най-напред слагаме маята в подсладено и подтоплено, малко затоплено пресно млеко. Така, защо се прави това? Защото маята обича малко топлина. Тя не обича чисто студено, защото може да се пресече. А това няма да е добре за тестото? Да. Размива се сигурно вътре. Размива се. Трябва ли да престои така? Докато другото приготвим, тя ще стане готова. Добави захарта. Сега ще добавя солта, ще добавя и олиото и тогава ще пресея брашното. Ето и олиото. Така се разбърква, за да се разтопи хубаво маята. Там се щупват и яйцата. Нека малко да остане маята, аз докато пресея брашното. Така задължително се пресява брашното? Задължително се пресява, даже когато има възможност, може и два пъти да се пресее. Но ние сега ще го пресееме един път.
един килограм ви стига? Един килограм почти стига. Зависи некога, ако са по-големи яйцата, може да се добави една шепа, но обикновено един килограм за този разтвор. Така, сега от това брашно правим едно кладенче, но си оставяме малко брашно за настрана, да. Като го вече замеса, да знам, нали, ще ми трябва ли още, колкото ще поема, защото сега брашната са вече малко по-различни. Брата домакиня знае това. Да, така. Сега вече може да счупа яйцата в млекото. Не се разбиват предварително? Разбърква се, да. Да. Даже понякога ги слагам и в брашното. Слагам трите, едното го оставам за намазване на питката отгоре. Така лекичко сега разбърквам, за да се разтопи маята. Не трябва да е горещо, защото може да се попари маята и да убие силата на втасването. Винаги трябва да е така на една обикновена температура. Нито пък много студено, защото пак ще изстуди маята. Всипваме по-малко, разбъркваме така с ръка. Помните ли си кога замесихте първата си питка и кой ви научи? За питка на първо не си спомням, но за баница си спомням. Бех съвсем малка, може би съм била 11-12 години и моята майка беше някъде на работа и аз реших да направя една баница. И точно по това време, когато реших да направя баницата, дойде някакъв мъж от съседно село и чака баща ми. И аз вече като дете си спритесних доста и той ми казва, няма да се притесняваш, ти щом си решила да правиш, вече си, нали, момиче големо. И аз я направих и сега колко е била хубава, колко не, нашите знаят, но съм се опитала тогава. А тук вече за погачи, за такива неща, вече като се ожених. По-малко се добавя? По-малко се добавя, да не стане много твърдо. Да не стане и много меко. До каква готовност е тестото? Докато почне да се отвърти от ръцете, от самия съд, да не се лепи. И тогава вече тестото е готово. И тогава вече аз го разделям на 4 части, размесвам го така и го оставам да втаса. Защо на 4 части го оставате защото да втаса? Защото така. Еми, защото после го разделям на 4 кори. Да ви е готово? Да ми е готово, да. Добре. Сега пак ще го направя на 4 топчици, оформям го и го оставам да почива, докато се удвои обема. Какво продължавате сега? И сега продължавам да го покрия с найлонче малко, за да не се лепи. Колко време ще втасвате тестото? Около 30 минути. Това е първият етап от втасването. Да. Втаса ли тестото? Тестото втаса и сега... Може ли да го видим? Може. Изглежда чудесно. Да. След като имаме втасало тесто, сега следва оформянето. Тук искам да си призная, че за мен това е най-интересният етап от приготвянето на погачите, именно тяхното оформяне. Да видим как ще го направите сега вие. Сега вземаме едно по едно топчетата. Така. Ще ви покажа как ги разточваме с почивката. Така малко брашенце, за да не се залепи. И е така съвсем леко, после ще го почиста.
източваме ето по този начин. Тестото, мехури, е, значи е много стои. Хубаво, да. Демек, тестото е хубаво замесено, зависи после как ще е в таса, но щом сега в таса така добре, значи и после ще бъде добре. Ето сега, така както е разточена кората. Не много тънка, нека да не много тънка. Да. Лекичко се намазва с олио. Ето това е достатъчно. И сега вече се завива ето по този начин. И малко може да се дърпа така с ръцете, да стане демек като един кренвиш, колкото е възможно. Така на руло. На руло. Сега вече двата краища се режат. Е така, гледаш горе-доле да са еднакви и ги оставаш. Ще ги сложим на средата като розички. Сега едно на така, едно на така. Се режат, малко да натопим мазнина. Ето така. Сега започваме едно с острото на вътре, навънка, другото с... е така се подреждат всяко по-отделно. Тази тава ваша ли? Тавата си е лично моя и в нея си винаги пече. В нея винаги ви сте получавате? Винаги, защото като вземе да втасва, колкото и да се надига, не избягва от самата тава. Затова е по-хубо. Ай, не е прекалено дебела. Чувала съм, че ме е значение колко е дебела. Това, да, като колкото е по-тъничка и е по-добре, не се препоръчва да се пече в алпаката. По този начин правите и четирите печки. Начин четирите. Важна ли е големината? Горе-долу трябва да са еднакви, може би. Горе-долу да са еднакви, нали, да не надвишава едното да стане по-високо, другото по-ниско. Но чак толкова пък сантиметър не е казано, че то като вече в таса си се поизравнява. Да, то се поизравнява. Приключихте с нареждането и на четирите кори. Сега остана да сложите крайчетата. Да сложим крайчетата, да се оформи нещо като цвета център. В средата, центъра. После вече като поизпълни тавата, тогава се пооформят. Ето така. И сега? Сега се остава, сега може би ще чака още 30 минути и тогава вече ще я печеме. Нямам търпение да видя как изглежда в тасалата питка. Да разкрием. Ето сега разкриваме. Чудесна е. Махаме точилката, тя почти е в тасала. Много ефектно стоят тези трагоници. Сега намазваме с яйце. И съвсем малко олио, а по желание може и мак, може и сусан, но тук сега така ще бъде, само с чиста яйцето. Да. Ще намажем и след това се пече. Приключихте с намазването на питката. Нека да кажем и как ще се изпече, на колко градуса, колко време. Около 150 градуса трябва да е нормалната температура и когато вече се понапълни тавата, малко се намалява температурата и се опича около 30-35 минути, зависи от силата на ток. Ще я снимаме и изпече напитката, за да я видят нашите зрители. Сега вече можем да я поставим във фурната. Във фурната, да.
Ето това се казва празнична Богородична погача. Изглежда чудесно, много атрактивно подреждане, много интересно. Поздравявам ви за този успех, който постигнахте с участието си в фолклорна трапеза и ви благодаря. Пожелавам на вас, на целия ансамбъл Горнополска песен и на всички от овчарци да бъдат закрилени от Богородица. Бъдете живи и здрави всички! Благодаря! Погача. Необходими продукти. 1 кг брашно, 500 грама прясно мляко, 3 яйца, 1 пакет мая, 1 супена лъжица сол, 2 супени лъжици захар, 3 супени лъжици олио. След тази рецепта и на финала на днешната ни среща искам да ви пожелая хубава и спорна седмица. Бъдете живи и здрави, скъпи телевизионни приятели, и нека Богородица бди над вас и вашите семейства. Завършваме с видеоклип на фолклорен ансамбъл Горнополска песен. Довиждане!